да кажа, че Възраждане бяха доста агресивни. А, севте! Да, не мога да повярвам. Не е изненада. Много интересно, че като седим да си говорим с тях, се разбираме. Обаче като влезем в зала, изведнъж става нещо различно. За щатите. Там това, което ми харесва и можем да почерпим като опит от тях, е наистина... че не сме... Просто ако вярваш тези неща, те ли рано или късно се случват. Аз никой не очаквах, че ще стана кмет. Използва един много хубав израз. Рекетьорски години. Да, онези със сигурност са били такива. Ние в момента живеем с усещането, че сега не е така. А не е ли така наистина? Всички виждаме какво се случва с прокуратурата, доколко е ефективна полицията ни и най-вече съдебната ни система. Доста хора гласуваха, защото не искаха повече порних. Да, имах подкрепа, но имаше и доста хора, които не гласуваха точно заради мен, защото искаха промяна. Анти-другото. Анти-другото, да. Като отворя предизборната програма на всеки кмет кандидат, можеш да видиш, че приоритет е, разбираш ли, абсолютно всичко. Ние сме за това, ние сме за онова, ние сме за еди какво си. Кажи ми наистина ти за какво си. Ами. Малко след като се върнеш във Варна обаче се случват и не чак толкова хубави работи в семейството и в случая с отвличането на баща ти. Поискаха среща с баща ми и на тази среща присъстваха хора, които бяха с пистолети, автомати, охрани от всякъде. Да. Ти си бил на 26. Как водиш преговори за баща си с похитители на тази крехка възраст? Човек, следващият епизод е абсолютен подарък за хората от град Варна. За първи път мисля, че се прави нещо подобно. Кмет на третия по големина град в България да даде един такъв пространен и обширен подкаст, разговор на всякакви теми. Мисля, че е изключително важно да се запознаем, хората, които разбира се най-вече сме от Варна, да се запознаем с човека, който ще управлява града още 4 години, евентуално. Нали? Ако разбира се нямат някакви чрезвичайни събития на варненска почва. И не забравяйте, аз не съм разследващ журналист, не съм и Цветанка Ризова. Тук просто ще си говорим предимно с човека Благо, а не толкова кметът. Благомир Коцев. Тук е момента да благодаря на моите най-големи дарители на канала. Дани, Емо, Евгений, Христо, Божо, Борката, Владо и Ангел. Това са нашите царлъвове на Клуб Лъв, нашата затворена дискорд група, където са моите най-близки хора, най-големи поддръжници и разбира се хора, с които мога да излизам свободно, заедно да сме си отбор. Така че заповядайте в нашия Клуб Лъв, ако искате в крайна сметка това, което виждате да продължава и разбира се да попаднете в една група от смислени и адекватни мислещи хора. А ако симпатизирате на поредицата едно на едно, може да пишете на chef@gmail.com, за да може да установим някаква реклама на ваш продукт или услуга в крайна сметка и за да може това нещо да продължи да се развива. Вижте част от ексклузивните минути само в Клуб Лъв. Хубаво ли беше едно време, Бог, я кажи. И преди това така бях решил да си сменя малко и прическата и реших да си обръсна главата. Е така, за разнообрази. Просто шока беше тотално. Си едно си бил отвъд полярния кръг, да, в някаква колония, бе, човек. Дай, кажи, в коя детска градина си бил във Варна. Е, това ми е много любопитно. Тая плажна ивица може ли да се върне пак? Герб ли я взеха? Герб ли са виновни за това? Не, не мисля в случая. Това са едно от малкото неща, които не са взели. Толкова е голяма конкуренцията и не е въпросът да кажеш материята такава каквато е, а да е... Това ми беше най-големия кошмар. Ти си имал намерение да учиш 5 години медицина. Как избра точно Вашингтон? Насочих се към щатите и Англия заради... Здравейте, скъпи приятели на поредицата Едно на едно. Днес на гости ми е едно от, мисля, че първите политически лица изобщо в канала Чефо. Изключително съм радостен да посрещна. Срещу мен вече е застанал кмета на третия по големина град в България, Благомир Коцев. Тук ще пуснем някакво аудио, нали, с ръкопляскания, фанфари и така нататък, звуци. Да, табелка, аплауз, тук веднага ще се освети. Може да има освиркване, не се знае. Може, да, да. Все пак ние трябва да гоним някаква обективност, трябва да има и псовни назаден. Дължително. На заден план. Богом, първо, много ти благодаря, че така се осмели да дойдеш тук в един разговор, който предстои да бъде както изключително откровен, така и изключително разнопосочен като посоки. В смисъл, сигурно ние тук, да, не сме седнали да си говорим само единствено за Варна и за нейните проблеми. Искам като цяло да запознаем публиката и най-вече варненците, които ни гледат, с човека Благо. Защото предполагам, вече си добил този образ на кмет и много трудно хората могат да надникнат отвъд него. Да. Да, вероятно е така. В крайна сметка, човекът стане популярен, го виждат вече в новото му амплуа и в така новото булз, което е
обграден, докато хората, които ме познават, ме знаят като човек благо. А, така, да. Какво правиш в София, да, между другото, и въобще нашата среща в момента в студентски град в Мазето е възможна, защото ти идваш в София за един ден. Защо? Ми специално днес съм тук заради Европейската прокуратура, където имах призовка да се явя като свидетел по дело, което касае общински дела преди моето встъпване в администрацията. И разбира се, между другото, свърших и някои други важни задачки, които имах. Минах през парламента, да видя моите колеги, така да ги нарека. Ковикът, здрасти, много ко правиш. Здрасти, как е, ние сме с тебе, подкрепяме те, отивай сега да бачкаш. Ко да кажа, да. И това е в общи линии. Да, толкова да. Много неща бих те попитал за Варна, неща, които винаги са ме дразнили от самото детство, нали, някакви такива наглед, уж толкова нерешими проблеми, а всъщност толкова прозаични. Кажи ми нещо хубаво, което ние можем да вземем като общество от американското, и нещо лошо също. Много ми е любопитно какво ще кажеш, защото подобен разговор имах с Миро Кечиста, да, понеже той в крайна сметка живее в САЩ от години наред, и да, се обединихме около идеята, че наистина този ентусиазъм, който те, да, имат, да, в някои личности и хора доста по-напудреди, доста по-така, да, насилен, но въпреки това е много по-добре от нашето черногледство, нашето така скърцане с зъби на светофар или нещо подобно. Ще разкажа един пример, може би по-нагледен ще бъде. Връщам се първия семестър от щатите, това е 98-ма година, и още правя съпоставки и сравнения много така резки, защото аз съм заминал буквално кога беше септември 97-ма и се прибирам декември 97-ма, всъщност като съм изкарал там 3 месеца, 4 от първия си семестър. И впечатленията са ми много силни и съпоставките, които правя, са много ярки. И се прибирам, първо кацам на летището, мрачно, тъмно, стария терминал на София, сигурно си спомняш как изглежда, и, нали, контрастите са огромни. И отивам във Варна и тръгвам с колата от една малка уличка и спирам на една пешеходна пътека, където трябва да пресича една възрастна жена, точно до орбита там, известно място е. И изчаквам тя да мине. И давам път. И тя ме зимно време, заледено. И изчаквам жената. И тя ме гледа, обаче не тръгва. И аз си правя знак, заповядайте, нали, така, минете. Тя продължава да ме гледа с недоверие, нали, така с бръчкани вежди. И аз все пак изчаквам, защото може да тръгне всеки момент. В един момент тя се решава да тръгне и ме гледа и да ме прави така. Къде си тръгнал пък ти да ме даваш път, нали, едва ли не? И аз тогава просто осмислих каква е разликата в възприятията, в усещането въобще на социалните отношения тук и там. Нали, там се дава път. Спира се 5 метра преди пешеходна пътека. Спира се дори на червено. Аз не успях да повярвам. И това. Аз съм пешеходец и за мен е червено, и дори не съм понечил да тръгна, и въпреки това колата спира. Да. Така това не го разбрах. Така е, между другото, без малко да бъда скъсан на курсовете за книжка в щатите, защото когато правих десен завой, където има пешеходна пътека, аз спрях, разбира се, изчаках, но спрях по-малко от може би 3 метра до тази пешеходна пътека, което за мащабите на щатите за мен беше доста голямо разстояние, нямаш никаква опасност, но ми направиха забележка, че трябва да спирам много по-рано от пешеходната пътека, за да не плаша хората, които минават по пешеходната пътека. Нещо, което тук закон го виждаме. Буквално спираш на сантиметър пред пешеходната, айде по-бързо минавай, че трябва да мина. Ако спрат въобще. Да. Така че тази, в това отношение, нали, между хората, в този пример, който дадах, всъщност се вижда това недоверие, което си имаме един на друг, и недоверие в правилата, че няма въобще да се спазят. И този ентусиазъм, за който говориш, е изключително важен, защото когато имаш това спокойствие, вече можеш да обърнеш внимание на други неща. Нали, когато не се притесняваш за буквално за живота си, като излезеш от улицата, започваш да разсъждаваш за малко по-възвишени неща, така да кажа. Така че там това, което ми харесва и можем да почерпим като опит от тях, е наистина позитивизма, малко по- прагматично ни е поглед върху нещата, но в същото време така наистина да има по-лъхна оптимизъм при нас. Че нещата все пак ще случат, че не сме обречени, че нещата не са, няма да са винаги лоши. Има как да се случат, макар и бавно. Просто ако вярваш тези неща, те ли рано или късно се случат. Аз никога не очаквах, че ще стана кмет. Никога не очаквах, че ще имам възможността да променям процесите в нашето общество. Колкото и да ми е трудно в момента, и аз виждам, че не мога да тръгна срещу течението рязко. Но знам, че щом съм там на това място и щом съм излязъл с истинските си виждания, възгледи, хората са ми гласували това доверие, значи ние го носим. Просто трябва да се прояви по някакъв начин. И трябва да продължим да го правим.
Кажи тогава обаче пък и нещо, което не ти е харесало в американското общество и ние сме в пъти по-напред или в пъти по-добре в някое конкретно отношение. Много неща. Има и такива, разбира се. Те са доста. Едно от тях е липсата на така на спойка в социума между... Така, винаги се чувстваш сам по някакъв начин там. Да. И лошото е, че аз го виждах, че то идва и насам по някакъв начин. Ние като се променяме като общество, ние, разбира се, че някога няма да станем като тях. Ние ще запазим нашето типично българско самосъзнание, усещане и порядки, които имаме. Но все пак там хората са много студени, отчуждени и трудно се събират. Дето казват моите съученици тогава, ами няма с кога една бира да изпия в петък вечер. И аз го чувствах това нещо. Някакси... не само с американците, самото общество там не предразполага да излезеш, да си отпуснеш душата, да си кажеш две приказки, малко по-да сближиш дистанцията, нещо, някакви по-лични неща да можеш да споделиш с американец. Аз го усетих по-скоро като бездушно място. Да. Просто вървя по тротуара и няма някакво огънче така да ми... Нали, всичко е перфектно уредено, така, нали, да. Тротуари, ама в същото време тук... Той е уют, който го имаме в Европа, да. Много рядко се среща с пътя. Ами има го това нещо. Не знам в крайна сметка на какво се дължи. Дали на прекалено голямата динамика, на прекалено много удалеността на хората, на бизнеса, на прагматизма, това да много светишле в тази посока и са изгубили нещо човешко. Знаеш какво казваше сестра ми, като идваше там? Вика, защо в небето няма птички, а има хеликоптери, често минаваха там покрай нас. Това. И са метафора, разбира се, казва го така съвсем някаква метафора, но все пак наистина усещането е малко по-различно. Не казвам, че това е лошо. Те хората си свикнали. Аз също накрая почнах да свиквам, но виждам, че може би това води на някаква по-голяма продуктивност на тях като общество, в бизнеса, в науката, в много неща. Защото в крайна сметка са постигнали много. Но има баланс и този баланс аз го виждам в Европа. И между другото, всеки път, когато се връщах от Щатите към Варна, или към България, аз минавах през някакъв полет, който е през или през Лондон, или през Франкфурт някъде. И виждаш всъщност как света е, може да бъде и като Щатите, може да бъде и като в Европа. Т.е. и двете места са доста развити като общества, но в Европа си Европа. Много по-близко е до България. И затова, и между другото, като завърших Щатите, се пребрах във Варна и изкарах една година в бизнеса семейния, който тогава имахме, но реших магистратурата да си я карам в Европа, за да може връщането ми да не е така рязко от Вашингтон към Варна, тъй като Варна все още тогава не беше и ми беше лесно така да се върна и да приема, че там ще живея за цял живот. Исках все още да бъда гражданин на света и реших да карам в Лондон магистратурата си и там го чувствах малко по-човешки цялото място. И съучениците ми бяха от Гърция, от Турция, и местни, и от скандинавските държави, но европейци повече. Да. И по-лесно някак си е комуникацията с тях. По-близко е. Да, винаги си искал, т.е. ти да си се върнеш във Варна, така ли? Ами да, реално да. Така го усещах просто. Не знаех дали реално ще се случи, но за щастие имах тази възможност да работя в бизнеса на семейния си бизнес, който беше перспективен, защото се работеше с чужбина. Корабният бизнес беше свързан с пътуване по цял свят, самите кораби пътувах по цял свят, какво означава общуване с фирми от цял свят, в различни сектори и беше много интересен бизнес. Т.е. бизнесът ни беше много малко свързан с Варна, което ми даваше един прозорец към света, макар и да... А пък хубавото беше, че всичките ми приятели, които са там, бяха до мен, а пък бизнесът ми беше свързан с целия свят. Така че имах тая връзка. Малко след като се върнеш в Варна, обаче се случват и не чак толкова хубави работи в семейството. Има един случай, за който те са те обвинявали, политически опоненти. Аз си четох в интернет, после малко повече информация. Случая с отвличането на баща ти. Да. Ти си бил на 23 ли? 26. И 6. И трябва да водиш, то това е любопитното според мен, как водиш преговори за баща си с похитители на тази крехка възраст? Ужасно беше. Един от най-тежките моменти в семейството ми. Една сутрин на 26, аз си работих в офиса на семейната ни фирма с баща ми. Една сутрин, той разхожда кучето си всяка сутрин в 6:30. И една сутрин, около 7 без нещо, извъни майка ми и ми казва... В паника вляхоха баща ти, при което аз не мога въобще да разбера какво се случва, но аз в някакъв шок ставам, обличам се и тръгвам веднага. Виждам полиция, хора и така нататък. И след 2 дни той беше в неизвестност, не знаехме къде е.
тотален шок за семейството ми. Просто дори аз имам някакво бяло петно тогава. Нямам спомен как точно се чувствах. Как си спал? Не, никак. Хубавото беше, че в един момент получихме, нали, някакво обаждане, което, от което разбрахме, че той все пак е жив. Нали, това беше най-важното. И оттам те започнаха да звънят на съдружника на баща ми, не на мене лично, но на него. Караха ни да ходим, да търсим някакви телефони. Тогава бяха с тези нокиките, още не имаше тези смартфони, които бяха, от които да звъним. Т.е. те ни звъняха на тези телефони. Постоянно бях с полицията. В крайна сметка и аз стана ясно, че увличането е за откуп. И 10 дни той беше в неизвестност. Слава Богу, накрая развитието беше щастливо, защото той се върна, защото, както и знам, повечето от случаите не завършват с хепи енд, както в случая. Сега колко е хепи, няма, не може да се нарече хепи, но в крайна сметка той се върна жив. То си остават и някакви травми до живот, според мен. Със сигурност. Със сигурност бе е така. Преодоляхме го този период, след което, слава Богу, баща ми беше жив и здрав, невредим, имаше някакви травми по себе си от първоначалната схватка, но... То е, да. Виж, цялата ситуация е доста удобна за спекулации. Защото, разбира се, първата аналогия на хората е, че щом един човек е отвлечен... Значи нещо не му е чест. Да, значи нещо нередно има и нещо противозаконно. Какъв е случая с баща ти в точно тези години? Какви са били аргументите на извършителите и кои са били те? Всичко тръгна от спекулациите, тръгват от това, че ние сме имали някакъв спор с турски, турски партньор, което си беше така, но той си беше съдебен спор, който си беше в фокус. Жоро Игнатов викнат ли го? Съдебен спор. Не, той и те си бяха дела, които вървяха в няколко държави заради корупния ни бизнес, който всъщност въпросният партньор, баща би, той свършише определена услуга към към корабната дейност, която ни извършваме. По-специално качваше екипажи и техническа обезпеченост на корабите. В един момент обаче той предяви някакви претенции за дялове от фирмата, каквито той не му се полагаха. Напротив, той си имаше годишна такса, която си плащаше и така нататък, но бяха твърде близки с баща ми. Баща му беше помогнал. Всъщност той е турчин, който е от Истанбул. Съдружника на баща ти. Преди да стане съдружник, той бедства с една яхта в Черно море, има някакъв проблем. Баща ми като корабна фирма местна се свързват по някакъв начин с него през някакви хора, правят спасителна операция, при което му помагат, яхтата му идва в пристанището, той е много благодарен, те стават много близки. И години наред ние сме си ходили по гости ние в Истанбул, той във Варна, със семейството му и така нататък. В един момент той решава обаче, че нали, баща ми му дава тази част от бизнеса, той да управлява техническата и частта свързана с качването на екипажи на корабите. Турски екипажи тогава бяха подготвени, по-изгодни като заплати и така нататък. Говоря за началото на 90-те години. Баща ми купи първия си кораб, после втория си. Той в един момент предяви претенции, че иска дялове от един от корабите. Просто така изчисли някакви проценти. Баща ми каза, добре, нали, но нека да видим какви са резултатите и влязаха в някакви преговори. В един момент просто не се разбраха и той реши да направи така, че да... То се казва арест на корабите, но това си един запор, нали, който е търговски, с претенции за някакви неизплатени суми в пристанищата. Заведехме дела. Впоследствие спечелихме тези дела, абсолютно категорично в тези съдилища, но въпросът е, че докато те текат, тези кораби трябваше да се платят големи банкови гаранции, някои от тях трябваше да бъдат арестувани в определени пристанища за известно време, което е загуба всеки ден. И докато течаха тези преговори, дойдоха местни представители на бандитския свят във Варна и поискаха среща ги с вещами. Ай, предпочитам да не, защото да. Макар че те знаят хората, кои са били. Впоследствие полицията залови представителите на не представителите, ами извършителите. Поне да кажем дали са на свобода в момента. Ами, доколкото знам, да. Колкото знам, да. Много хубави хора. Да, не съм ги виждал скоро в града, но да. И след което поискаха среща с баща ми и на тази среща отидахме аз, баща ми и един наш колега, който е малтиец адвокат, който случайно беше във Варна тогава, но е запознат с бизнеса ни, защото беше наш адвокат и отидахме тримата на тази среща. И на тази среща присъстваха хора, които бяха с пистолети, автомати, охрани от всякъде. Тя се случи в Гранд Хотел в Уето. Това се случва 2003-та? 2004-та. Четвърта, да. Добре. Това беше зимата, може би февруари месец е било, защото беше около месец преди похищението. И се оказва, че въпросният наш бивш приятел и
колега се е свързал през турски подобни субекти с българските такива и правят някаква такава мафиотска среща, за да искат контакт с нас, за да се реши проблема. И всъщност тогава става ясно на въпросните местни така, гангстери, какъв е нашия бизнес, какво се занимаваме, тъй като той не е свързан с България, те нямаха поглед върху него. Аз знаех, че тогава бяха едни доста рекетьорски години и те рекетираха всичко, което можеха, но всъщност този бизнес, който не е в България, трудно можеха въобще да, да имат поглед върху него. И тогава разбраха за какви спорове става въпрос, за какви все пак мащаби и нищо, приключихме срещата, не се сключи сделка, в смисъл не сме още да сключваме сделка, т.е. от турска страна казаха, не искаме да се разберете, искаме той да вземе един кораб, ни казахме, няма защо това да бъде така, той няма защо да получава нещо, което не му се полага. И тогава всъщност осъзнахме, че този човек е станал част от мафиотска групировка в Турция, чува се, че това става въпрос на тези сиви вълци и така нататък, които са местни, местни големи мафиотски структури, които се свързват с нашите. И ние така просто попадаме в този водовъртеж от подобни отношения. И аз като си тръгнах, му казах на баща, я викам, тук нищо, никак не ми харесват тези неща, нали? Защото хората, които бяха на тази среща, са доста опасни, очевидно. И точно месец след това, без още да сме очаквали, се случва това похищение за откуп. И в крайна сметка заловиха 4 човека тогава, малко след похищението, след като се върна баща ми. Полицията твърдеше, че те са извършителите, имаше дела, но в някакъв момент те бяха прекратени. По ред причини. Гадна история. Как да започнеш бизнес после? Ами да, затова. Сега годините в днешно време уж са по-различни. След този случай на отвличане имаше редица други такива случаи. Да, помня между другото. За собственик на Litex имаше един случай. Да, и преди нас имаше друг случай на известен бизнесмен. Аз тогава се чувах с него просто за да разбера какво трябва как да се прави. Как се прави в такава ситуация? Да, забравихме името сега в момента, но така нормален бизнесмен, който си имал легитимен бизнес, просто е бил по този начин похитен. От влака хвърляха някакви чанти с пари, някакви такива неща имаше тогава. Случай си спомням просто много, изключително грозни такива сцени, типично като в холивудски сценарии, но по някой път човек попада в това. Използва един много хубав израз, рекетьорски години. Да, онези със сигурност са били такива. Ние в момента живеем с усещането, че сега не е така. А не е ли така наистина? Според мен си е така, просто са се променили малко приемите, не е чак толкова... Как да кажа, не са толкова грубиански и кълбойски методите им, но всъщност няма какво да, нали, да се лъжим. Всички виждаме какво се случва с прокуратурата, доколко е ефективна полицията ни и най-вече съдебната ни система. Тук визирах конкретно да. Варна. Ами да, Варна продължава да си бъде един град, който се счита малко по-встрани от другата част на страната, малко по-като периферия. Сега и там са се попроменили нещата, но в крайна сметка Варна има славата на град, в който трудно влизат инвестиции, трудно влизат инвеститори от другата част на страната, поне така беше до преди известно време. И това е нещо, което аз много бих искал да променя. Има ли връзка с една популярна абревиатура в града с 3 букви? Ами именно, вече според мен доста са се променили нещата, доста вече и други играчи са се появили на терен. Въпросната абревиатура, мисля, че вече не е това, което е била преди, съвсем не я оправдавам. Те си имат своята слава, която няма как да се коментира в момента повече, защото тя си я носят, но смятам, че... Не е това, което е било 90-те години. О, със сигурност не. Не е това, със сигурност не, години. Но мога ли аз да ти кажа нещо като гражданин на Варна? Да, разбира се. Имам наблюдението, че всеки варнец, или поне едно 60-70%, вътре му върти един филм, в който си казал, няма как този кмет да ни играе с тия. С тия. Ами, виж, това да играеш е едно. В момента те винаги са били някакъв фактор. Било то политически, било бизнес. Най-вече бизнес, разбира се, но и като политически фактор. Към този момент вече всичко става, вече става въпрос за бизнес интереси, които обаче в момента смятам, че има начин те да бъдат канализирани в посока на някаква градивност. Като се изключи този момент на това, че всички смятат, че има нещо, което е престъпно, ако елиминираме това, защото смятам, че вече това е надживяно по някакъв начин, в момента вече има достатъчно много бизнес, за да могат
тези играчи, които са от 90-те години, всичките да бъдат вече само бизнес играчи. Всички да са щастливи под слънцето, т.е. Ами, не е съвсем възможно, но е възможно до някаква степен, защото това няма как да се промени. Ти трябва да се занимаваш с това, което имаш. Общинския съвет в момента е фрагментиран на 12 различни формации. Там има от бизнеса, има и от строителството, доста представители. Да. Има от абсолютно всички така, играчи във Варна. И за мен в момента е предизвикателство, но това, което съм възприел като така, философия и стратегия, е да бъда прозрачен. Тоест да обяснявам какво се гласува в съвета, как се гласува. Ако има някакви натиски върху мен, те да стават явни, хората да ги разбират. Аз няма да ги използвам за оправдание, но по-скоро ще искам да осветявам процесите и да видим кои са решенията, които се гласуват в полза на хората и кои са тези, които са в полза на хората и не се гласуват. Понеже няколко пъти спомена за малкото инвестиции във Варна, сравнено с други общини в държавата, каква е взаимовръзката между тях и абревиатурата? И има ли такава въобще? Има ли монопол на някои неща в града? Ами, знаеш ли, по-скоро това, което е направено, че е инвестирано в много пространства, парцели, обекти в града, които в момента се развиват не с темпото, с което би могло. Знаем за стадиона, знаем за други обекти, баня Гъбата на дълго време стоя години наред разрушена, която последствие беше продадена и сега ще се дига някаква сграда там. А Гъбата я свалиха ли? Да, Гъбата вече я събориха и в момента ще се появи, мисля, че 15-етажна сграда на едно място. Но искам да кажа, че доста инвестиции са направени, т.е. покупки са направени във времето от хора, които нямат възможност да ги развият. А едни инвеститори, които могат да влязат в града и да инвестират, могат много по-бързо да дадат едно темпо на развитие на града. Това е начинът, по който може би се спира. Искаме да имаме стадион. Не се случва. Трябва да се случи. В момента моята мисия е аз да направя така, че този стадион да се появи там и да бъде завършен. И се опитвам това нещо да го договоря. Ами няма да е лошо, защото аз бях 8-ми клас, като отивах към почивка, нали, първа езикова, и го гледах как се строи, и свикам, ека стана 10-ти клас, ще го видя. Значи вече съм почти възрастен, нали, побелях тук. Има светлина в тунела, в момента се строи, макар и с по-бавно темпо, отколкото ми се иска. Аз скоро ходих, поканиха ме така със собствениците, които са с общината, в които строят стадиона, въпросната абревиатура. Казаха ми как се строи, към добре. Това малко го зовам като онзи, който не бива да се назовава. Говорим ясно, че става дума за... Говорим за тим, аз нямам проблеми да назовам. Да, разбира се. Въпросът е, че е започнал някакъв процес там в този стадион и те самите заявяват желание да го направят, което мен е много така приятно ми стана. Викам, добре, чудесно, момчета, щом сте решили да го правите, давайте да го правим. Това се прави за отбора Черно море, нали така? Не, всъщност Черно море си има друг стадион, който е стадион Черно море, Тича, а това е стадион, който ще могат да играят на него всички отбори. И Черно море, всички варненски чужди отбори, там ще си играят национални мачове, международни, дай Боже, той няма да е на конкретен отбор. Добре де. В момента сме 2024-та. Строежът започна, ако не ме лъже паметта, 2006-2007. Там някъде, да. Да. Значи, този проект за повече от 16-17 години, той вече не е ли морално устарял? Технологически устарял? Не бих казал, аз го проверих това нещо, доколкото знам са правени няколко пъти апдейти на проекта. Той е актуализиран няколко пъти, за накрая да... Всъщност той е бил копия на стадиона в Кьолн, който е доста за времето си, доста модерен, доста голям. Постепенно той е променян, леко усъвременяван, но и намаляван като капацитет, защото той е бил, мисля, че към 40 000 души в началото, сега е сверен до 25. Но проверих, това е достатъчно за град като Варна, като капацитет. Тоест, това не е щета някаква голяма. Сега дали... Въпросът е, че там няма никакъв ангажимент този стадион да бъде завършен в някакви срокове. Това е притеснително. Да, да. Това, което аз в момента се опитам да направя, е да намеря начина той да бъде построен в някакви разумни срокове, да кажем, края на моя мандат, дай Боже, това би било чудесно. Може би това ще се случи, когато осигуриш някакви общински средства или. Ами, не, общината няма тая възможност да инвестира. Трябва да е държавата, ако трябва да са държавни или общински, но по-скоро ангажимента на инвеститора и те самите поне така заявяват и се усеща, че имат желание да го завършат стадиона. Там се има едни парцели, които те искат да застроят, за да могат тези пари да бъдат инвестирани в стадиона. То вече е протекал като процес до някаква степен. Появи се Калфон, появиха се други сгради. Те ще бъдат ли срутени сега с обновяването на проекта?
фитнесът там. Не мисля, че касае тази част. Стадиона си е обновен, той си е на определена площ, а останалите площи около стадиона са били част от общия парцел, който е бил общински. Общината го портира в общо дружество. И в момента от тук нататък концепцията на мажоритарния собственик в дружеството, защото те има 65%, е да се направят определени сгради, които да могат приходите от тях да бъдат инвестирани в стадиона. Ние не сме се съгласили, в момента сме в някакъв диалог на тая тема. Да. Скъпи приятели, това, което гледате, достига до вас абсолютно безплатно, но както се досещате, то всъщност е продукт на много инвестиции, на усилия и време. Ако искате да ми е малко по-лесно, няма да ви се разсърдя по никакъв начин, ако револютнете нещо, ако пък цъкнете нещо и по PayPal на chefromaklomba@gmail.com или разбира се с бутона YouTube Thanks в полето на лайк бутона. Чрез дарения пазите моята независимост. Благодаря. Еми, да. Надявам се моите внуци поне да гледат нещо 2070. Искрено се надявам да. И наистина поне това, което се заявява до сега, да бъде изпълнено. Ще видим. Аз не се доверявам, докато не видя, че нещата не са се случили, но моята мисия е тази. Този и други обекти. Сега, ако говорим за инвестиции, в крайна сметка Варна е отворена в момента за инвестиции. Не е това, което е била. Аз като кмет мога да кажа, че администрацията е тромава. Да, трудна е. Разбирам притесненията на един инвеститор, но моята мисия е да реформирам администрацията, за да могат инвеститори, които биха искали и са чужди за града, да знаят, че имат сигурността, че могат да инвестират в този град и няма да бъдат подложени на никакви натиски или пък някакви бюрократични спънки, каквито е имало до сега. И това ще стане постепенно, но не чак толкова бавно, защото с първо подмяната на администрацията, освежаването и с вдъхването на една нова философия на тази администрация и с дигитализацията, защото това не е някаква куха така дума, сега ще дигитализираме, какво от това, нали? Всичко ще стане дигитално и пак ще правят какво да си искате. Ами не, защото всичко е проследимо и видимо. В момента всичко е на хартия, отсъстват, губят се папки, губят се документи. При колежката на седмо гише. Бавят се, да, може да ги държат с години и никога да не ти процитират преписки. Нали? Неща, които с една дигитализация виждаш точно при кого е, кой е забавил, какво е направил и кога трябва да излезе преписката. И всеки един гражданин може да си я следи. И това е нещо, което ние целим като да въведем като система. Благо, говорейки за инвестиции в града, със сигурност трябва да обърнем внимание и на евентуални такива в здравето на варненци. И винаги съм се чудил защо Варна, един от най-големите български градове, няма частна болница. Ами, въпрос, който и аз съм се задавал и отговор, който получаваме, че има определен чадър върху съществуващите болници, така че да не се появява лесно частна болница нова. Факт е, че е единственият голям град без частна болница. Какво може да направи един кмет за това? Дай си говорим откровено. Можеш ли да направиш нещо или не можеш? Специално в сферата на здравеопазването доста малко. Нямам така директни лостове, с които мога да повлияя на този процес. Това е държавна политика. Но това, което мога да направя, е да лобирам и да се опитвам с министри, с депутати, до ниво министър-председател, ако щеш, да имаме разговори за това как да се промени това. Тоест, това трябва да влезе в дневния ред на парламента. Чак. Категорично, да, и на Министерството на здравеопазването. Да. На по-високо ниво трябва да се реши от общинското категорично. Но не е невъзможно. Аз мисля, че има вече пропуквания. Чувам, казвам, защото няма нищо черно на бяло все още, но чувам инвеститори, които вече започват да действат по проекти, които са свързани с големи болници. Дали във Варна, дали в Аксаково, знам, че се говори също за някакъв проект. И вярвам, че скоро време ще се появят. Най-малкото така, когато се създаде конкуренция и качеството на услугата да. Ще се вдигне. То въобще така и обществото върви нагоре. Така е. Аз мисля, че в момента се случват процеси в държавата, които неминуемо ще дадат своя отпечатък и ще има някакъв пробив. Дори във Варна се усещат. Факт е, че аз бях избран във Варна. Също е доста показателно. Доскоро не можехме да си помислим, че даже по време на предизборната кампания много хора не вярваха, че Портних ще бъде свален. Въпреки, че имаше огромна съпротива от към неговата кандидатура, всички знаем, че на изборите във Варна се правят по този начин, особено с тази ниска избирателна активност, че има доста контролиран вод, който в крайна сметка решава.
кой ще бъде избран. Но това ето, не че... се ли отнася за всеки български град? За всеки е, да. За всеки е. В някои градове обаче машината е малко по-смазана. Варна е един от тези градове, смятам категорично. И... Но това, което се усети, че хората има един момент, в който просто не се примиряват. Има един момент на непоносимост, който те не могат да преодолеят. И доста хора гласуваха, защото не искаха повече Портних. Да, имах подкрепа, но имаше и доста хора, които не гласуваха точно заради мен, защото искаха промяна. Антидругото. Антидругото, да. И просто аз, защото много се радвам, че доста хора, които са гласували за мен, не заради мен, а заради антидругото. В крайна сметка в момента така чувстваме много одобрение в тях. За сега поне това, което съм показал, което то, много нали, ме знае, радва. Че... Да. До първия меден месец нали, няма да говоря. Подкрепата да. Е супер. Сега след още няколко месеца ще видиш много по-сериозна критика към теб. Да, знам, че ще има. Неизбежно е, но все пак искам да покажа резултати, с които да опровергая тази критика, ако се появи. Наистина много се надявам, че успея да покажа видим резултати бързо, защото ясно е, че съпротивата вътре е голяма. Промените, които трябва да направим са до, ето се казва, до кокъл. Ние трябва наистина да тръгнем да променяме изначално философията на това управление. Аз не казвам, че трябва да махнем хората до кокъл. В никакъв случай има чудесни професионалисти в общината, които, на които разчитам и благодаря за подкрепата, която усещам и в момента от тях. Между другото, чувам мнение, че са започнали да работят повече самите те, но не го казват с лошо, ами по-скоро са така мотивирани. Обедната почивка вече е 15 минути вместо половин часа. Да, макар че трудно е да се проследи, тъй като няма никаква система за проследяване. Нямаме карти за служители и така нататък. А, но трябва да имаме. Трябва да имаме, да. Въпреки че аз обичам малко по-либералния така, начин на управление. Искам да мотивирам хората, вместо да ги наказвам и да тръгвам да ги... Но това не означава, че няма да има наказания. Ще има и такива, ако се стигне до там. Но за мен е важно наистина хората да усетят, че са част от нещо, което има смисъл да правят. Добре, ти каквито и промени да искаш да направиш в града, на теб ти трябва устойчив общински съвет. Каква е ситуацията сега във Варненския такъв, имайки предвид, че цяла България вижда какво се случва в столичния и общо взето тая каруца в момента не може да тръгне с хубави да. Темпове тук в столицата. Как е във Варна? Ами виж, във Варна е, както казах, е доста фрагментиран съвета. Не е по-малко сложно, малко по-различно е. Разликата е с това, че успяхме да си изберем председател сравнително бързо в началото и той не е наш. Което... От коя партия? От Алтернативата. Да. Там са строителите, бизнесите и така нататък. Но, но това не означава, че нещата не се случват добре, тъй като все пак те имат някакъв баланс между... В смисъл, ние нямахме много избор. Или ще са ГЕРБ, или ще са Възраждане, или ще са БСП, или ще... В смисъл, от по-големите партии говоря. Председател, ясно. Да. Ама сега, кои са в коалиция, кои са в опозиция? Ами не бих казал, че имаме... Сега, ние се наричаме на едно мнозинство, което е толкова шарено и толкова равнопосочно, че няма накъде повече. И всъщност аз не съм видял още нищо от това мнозинство като, като такова, тъй като единственото, което то успя до сега да направи, е да избере председател. Е, за 3 месеца само това ли бе, брат? Само това. Е, избраха и комисии. Избраха комисии, където ние взехме комисиите, които искахме, така че и това го отдавам, нали, като благодарност към това мнозинство. Но кои са комисиите, които искахте? Бюджет и финанси, общинска собственост и стопанство. И мисля, че имахме още една-две, но това са двете най-важни, които искам. Защо? Ами те са важни, защото през бюджет и финанси това е последната комисия, през която минава бюджета. И там се правят вече последните финални нагласи на бюджета, за да влезе той в сесия в Общинския съвет, за да бъде избран. И там може да се връща, може да се коментира. Ние като наш председател на комисията можем да вкарваме нови точки. Тоест имаме начини, по които можем да задаваме дневния ред на бюджета и на комисията, която е последна, след като минат всички други комисии. Тоест, като някой избере, че трябва да се случи нещо, да кажем, в сферата на спорта, после минава пред бюджет и финанси и те виждат дали има пари, откъде ще дойдат тези пари. Защото много често се дават предложения, които нямат източник на финансиране. Тоест, няма как реално да минат в бюджет. Тъй като бюджет и финанси може да връща предложения, може да дава нови и има последната дума преди да влезе в общинската сесия. Така че това са важни неща и от тук нататък нещата стоят последния начин. Ние с 8 човека в съвета, ГЕРБ също с 8, Възраждане с 7, Алтернативата с 6 плюс още 2, т.е. те са колкото нас, защото направиха обща група. Това сме по-големите групи, другите са вече с по 5, 4 и надолу души.
Много е шарено, говоря си с всеки, когато трябва да се вземе някакво решение, събирам всички лидери на групи и казвам, това харесва ли, това искате ли, това искате ли. Стават ли скандали, бе? Стават ли такива скандалите грозни стават, неща, като в столичния? Стават, обаче те стават, сега ние нямахме нужния опит, нашата група е млада, аз съм от скоро в администрацията, пък в общинския съвет, нашите общински съветници са първи мандат. Разбира се, там има и на Демократична България хора, които имат малко повече опит, но като цяло сме млада група и нямаме нужната опитност. И какво се случи? През последните седмици ние вкарахме точки, които бяха промени на бюджета. Първо си вкарахме бюджета, след това промени по бюджета. Веднага сега по-опитните в съвета от ГЕРБ казват, ама чакайте, ние не може да вкарате точка по-малко от ЕРИСИ колко часа преди сесия. Ами, добре, но все пак имаме право технически, но вие имате право да откажете. Ами, отказаха ни. Използват всяка малка възможност, която имат, за да ни върнат, да ни саботират. Но тия хора са 10 години да, плюс в управлението на града. Но когато седнеш, си поговориш и поставиш нещата ребром, че са важни, в крайна сметка се получава разбиране. Ако те искат да те саботират, могат да го направят, но това, което усещам, че има нужда от повече диалог, повече внимание, и в крайна сметка нещата могат да се случат. Поне за сега съм оптимист, защото си говоря с едните, говоря си с другите. Въпросът е да никой тези хора да не се обединят срещу мен и да се опитват да саботират процесите на администрацията, което е лошо за града. Искрено се надявам, че това няма да стане. Имаше така съмнение, че те го правят, но в крайна сметка смятам, че след разговор с всяка една от групите видях, че те просто всяка иска да се изяви и да покаже така политическата си сила срещу управляващия. А всяка ли иска да бъде градивна? Понеже има някоя антисистемна партия, има, която по-скоро иска да саботира целият процес и да вкарва по един прът в колелото. Има. Зависи. Има. Всякакви, какви бяха тия цаки? Процедурни решения? Процедурни решения. Не знам си какво. Ами, бавене, топане на топката. Всеки от тях искаше нещо да получи в администрацията и когато не го получи, някои бяха малко по меки, други бяха по-агресивни и почваха да саботират. Мога да кажа, че Възраждане бяха доста агресивни. Севте! Да, не мога да повярвам. Едва ли изненада. Бяха агресивни срещу мен и срещу някои от решенията ни. В крайна сметка, много е интересно, че като седим да си говорим с тях, се разбираме. Обаче, като влезем в зала, изведнъж става нещо различно. Едва ли опитно, да, че вие сте в някакви корено различни филми, когато сте вътре. Отвън, да, пред ако отидете в Кубо, да, най-вероятно, и си пиете бирата, да, най-вероятно са нормални хора. Ма нещо там се случва, някакво свирепяване. Ами, виж, всичко в съвета всъщност е проекция на това, което се случва в парламента и на национално ниво. В някакъв по-миниатюрен вариант. С някои от партиите, чисто политически, ние трябва да влезем в сблъсък, защото просто сме различни. Да. После, когато трябва да решим нещо много прагматично и много конкретно, примерно дали да оправим някаква спортна зала, ми всички сме за. Смисъл, няма защо някой да не иска, нали? Освен ако няма някакъв силен аргумент срещу това. Защото е окей за хората, но не е за тая партия или за оная партия. Въпросът е, че в зала всеки иска да покаже, че той го е постигнал, че той го е направил, че той е дал предложението. Нали? И за мен няма лошо. Важното е да се случат нещата. В крайна сметка постигнахме консенсус и по много такива противоречиви теми, като примерно дали да вземем руското консулство. Еми, взехме го. Тоест, още не сме, но гласувахме в съвета да го поискаме от Министерството на външните работи. За което благодаря. Предстои да се прехвърли на областна администрация оттам към нас. Какво ще го правите? Аз между другото живея доста наблизо до него. Има различни идеи. Аз така предложих в общинския съвет да стане детска градина. Има и други предложения. Така, хора от съвета искат да бъде част от администрацията. Аз съм против това, защото... Чакай, прекъсване. Да. Извинявай. Не е ли перфектно мястото там за толкова отлагания строеж на библиотека за Варна? Ами виж, да, като локация е много добро, но сградата според мен предполага съвсем друг вид експлоатация. Дори да стане библиотека, тя ще... Онзи тип библиотеки, които ние сме свикнали да виждаме и в комунизма. Проектът за библиотеката, който е непосредствено до общината, е нещо различно. То е един огромен такъв център, който не е само библиотека. Той има много друга, много различна социална функция всъщност. Той е притегателен център за млади хора. Има големи зали, пространства. Там усещането ти е като един храм на културата и на науката. Тоест, не е просто едно хранилище за книги, както ние сме свикнали да виждаме библиотеките, с едни рафтове, с едни такова. Ама няма ли начин да си запазим поне градинката? Аби има. В момента голямата дилема. Аз също имам... Признавам, че това е един от проектите, които съм наистина много раздвоен.
има градинка, която трябва да се разруши, да, ще се появи голяма сграда. В същото време има един много така емблематичен, голям обществен обект, какъвто никога не е правен във Варна от десетилетия назад. Аз съм виждал библиотеки в Европа, които наистина млади хора кипи от живот. Те не само четат книги вътре, те се събират на групи, учат заедно, обсъждат проблеми, теми, такива груп митингс или груп старис, както се казаха в щатите. Аз лично в повечето предмети ми бяха така структурирани, че ние се събирахме на групи и трябваше да произведем някакъв продукт от това, и той е групов продукт. Не е да се явиш на изпит само и да си вземеш изпита, а да можете заедно като екип с определен лидер вътре в екипа, да кажем, да сформираш един малък екип, който да роди нещо много по-значимо. И това всъщност проектира така доста реалния живот, когато отидеш в една компания, ти не стоиш сам някъде да учиш и да произведеш нещо, а ти работиш в екип. Тоест, тази библиотека предполага такъв тип обучение въобще. Тоест, ние говорим с университетите и обсъждаме как тази библиотека да бъде интегрирана между всички университети. Това звучи много газарско. Аз продължавам си мисля за картинката, защото ми е втръснало това застрояване по българските по-големи градове. Ами ако примерно съборите руското консулство. Перфектно. Аз мисля, че тази сграда, без да съм влизал в нея, не знам как изглежда отвътре. Си ли? Аз съм даже. Така ли? Аз съм руски знаеш... агент. Да. Що ли са ти изгонили още сега? Не мога ти какво отговоря. Добре си прикрил тук в мазето. Ами да, там локацията е чудесна, близко до общината, е много, много комуникативно място. Аз съм за да се събори тази сграда. Как пак казвам, без да съм я виждал, но съм я виждал отвън и знам как изглежда. Защото концепцията... Не е писък на архитектурата, човек. Със сигурност. За мен отвън към изглежда малко повече като бункер, отколкото нещо друго. Баща ми как се е смял. Като започна войната в Украйна, като започнаха и някакви, нали, малки такива граждански акции, да, протести, нали... По-скоро разходки, нали, не бяха толкова масови, нали, в града, да. Обаче хората от руското консулство си решиха да си сложат горе една будлива тел. Баща ми умря от смях, викат тия са съвсем просто вече като в някакъв бункер. Еми нормално, в тази ситуация страх пази лози, както се казва. Нещо такова. Да. И да, според мен, ако може да се тръгне в посока наистина осъществяването на проект там, но проектът с библиотеката всъщност е един много съществен момент, че това е единствения конкурс, който е международен, архитектурен конкурс, който е бил от така, участници от цял свят, спечелил е холандска фирма, т.е. има си значимост този проект, а той губи своята възможност да бъде реализиран, след като изтече разрешението за строеж, а той изтича началото на юли. Т.е. ние почти нямаме време в момента да го реализираме. Дори стартираме утре, това са обществени поръчки, изпълнители, така че изтече ли този срок, този проект не може да бъде реализиран нито там, нито на друго място. Т.е. всичко започва от начало. Нов парцел, нов проект, нова сграда от нулата. И иначе, ако сме реалисти, ще го изпуснем. Ако сме реалисти, много е вероятно да го спуснем. Да. В момента е буквално момента, в който аз трябва да взема някой. Не аз, в администрацията още. И аз смятам, че това трябва да е нещо, което трябва обществеността да реши. Смятахме да направим обществено обсъждане по темата, но нямаме време за това. Така че просто ще вземем някакво решение. Да. Пак ще стане като със стадион Варна, сигурно и за това. О, не, в никакъв случай не може да си позволим този проект да стартира и да го спрем по средата. Единственият вариант е той да бъде стартиран и да спре на ниво, тъй като той има три нива подземни подземен паркинг, който може да бъде реализиран и проектът да спре до там. Това също е възможно. И да се възстанови градинката, ако искаме. Това също е вариант. В твоя мандат виждаш ли го това нещо да се осъществи? Теоретично би могло. Само да кажа, че градинката всъщност е две трети паркинг в момента, защото една част е паркинг на общината, една част е частен паркинг. И всъщност градинката е може би една трета от цялото това пространство. Прав си за това, да. Така че има някакъв смисъл от това да се направи подземен паркинг, който да обслужва цялата централна част и отгоре, ако библиотеката е толкова спорен като проект, може да се осъществи пак озеленяване, да се направи градинка. И да, ще паднат 5-6 дървета, но ще се възстановят примерно 20-30. Сега като каза паркинг, човек, на мен това ми е най-голямата болка. Това е едно от най-гадните неща в градската среда, в големите български градове, конкретно София, Пловдив, Варна, да няма къде да си паркираш колата. Това са зоната, очевидно не е решение. В смисъл, то просто изтласква наличните коли извън зелената или синята зона. Всички предишни кметове са казвали, че ще се реши този проблем, че ще акцентираме върху паркинги, не знам си какво, не знам си що. Акцентира се
единствено и само върху строеж на сгради. Да, отдолу. Сигурно има някое друго паркинг място, но все повече и повече хората се сгъстяват в градския център и става все по-трудно. До кога така? В смисъл, да. Това го има и в София този проблем. Ето тук в студентски град не искам да те карам да паркираш. Да. Ами до кога? Докато тръгнем да правим модерно градоустройство до тогава. Защото никой не сяда и да помисли за това как града да бъде отпушен, как да се прави наистина градоустройство, но не да заобикаляме правилата, а да ги спазваме и преди всичко да имаме работещ и адекватен общ устройствен план и начина по който се правят подробните устройствени планове. В момента това е също друга голяма част от моята работа, върху която съм се фокусирал, е да променя малко начините по които се решават цели сектори в градската среда. Тоест да не се гледа на парче, ще дадем пуп за тази сграда, за онази сграда, за този парцел или за онзи, в крайна сметка да губим общия баланс, а да направим така, че на по-големи райони да се процедират планове, така че да се получава една хармония в тези зони. Затова в момента така взимаме и консултанти от София, Любо Георгиев, между другото, който доскоро беше в екипа на Васко Терзиев. Аз съжалявам, че той вече не е там, не знам по каква причина, но е склонен да дойде да ни съветва и да ни помага. Крадете кадри тук. Крадеме малко софийски кадри, да, за да могат да малко да разбунят варненските духове и да въведат малко така авторитетност в решенията, които ние взимаме, защото така и архитектурната гилдия доста и тя има някакви виждания, които аз ги приемам, те все пак са си гилдията, но и те са свикнали малко с варненската действителност и искаме да покажем, че сме малко по така, извън кутията на Варна, смислезли. Вземем всички добри практики. Благо, като отворя предизборната ти кампания, т.е. извинявай, програма, като отворя предизборната програма на всеки кмет кандидат, можеш да видиш, че приоритет е, разбираш ли, абсолютно всичко. Ние сме за това, ние сме за онова, ние сме за еди какво си. Кажи ми наистина ти за какво си, понеже не може да се реши всичко за 4 години. Кажи ми нещата, които със сигурност, е така, сърцето ти казва, бе, това искам да го елиминирам от града. Ами, наистина толкова са много проблемите, че не знам от кое да мога да кажа, че едно или две неща като най-важни, като приоритет да ги сложа, но все пак ще го направя, макар че не знам дали те ще най-важни. Топ 3! Дай ми топ 3! Първо трябва да си оправя градската среда. Като излезеш да знаеш, че няма да си спъреш първата почка и да си разбиеш носа, защото в момента дори в центъра на Варна просто е потресаващо да видиш какви тротуари, по какви тротуари вървим. Аз вървя с детска количка в момента и знам за какво става въпрос. Чистотата. Всъщност по-скоро мога да сложа чистотата на първо място. Града трябва да е чист, да има нормални условия за така, за хора в неравностойно положение, за майки с колички и въобще за пешеходци. Второ, да намалиме малко трафика в централната част, подобрявайки градския транспорт. Според мен това е начина. Да, извинявай. Бога, това е абсолютно също, което са казвали и предишни клетове. Направим чувство едно към едно. Не, те проблемите са ясни. Ние няма да решим проблем, който не е важен. Не искаме да решим проблемите, които са важни. Това го казват хората, те затова и го казват всички. Не е въпросът какво се казва, въпросът какво се прави и за колко време може да се постигне. Защото администрацията не работи с темпото, с което на мене ми се иска. Аз идвам от частния сектор и знам, че там като решиш нещо да направиш, решаваш, проектираш, избираш си фирма, действаш и всичко се случва. Тук имаш първо на проект, трябва да намериш фирма проектант, имаш обществена поръчка за проектант, пускаш обществена поръчка, чакаш 2-3 месеца, после трябва да избереш изпълнител от N на брой, ти може би харесваш някой, но всъщност някой друг е дал по-ниска цена, там критериите трябва да се съобразени така, че не винаги да е на база цена, ами да е база и качество. Трябва администрацията ти да е достатъчно добра, за да може да направи тези критерии, за да може те да отговарят точно на изискванията ти. Оттам нататък някой може да жали тая поръчка. Отиват 6 месеца. 7-8 месеца ти не можеш да стартираш дори да смениш една плочка, ако ти нямаш някакъв рамков договор, вече изключен от предната администрация. Влезеш ли? Ако искаш да стигнеш от А до Я само за едно конкретно нещо, колкото и да е малко, то трябва да минеш през тези процеси, през тези процедури. А тези процедури са дълги, тягостни и изключително рискови да не бъдат обжалвани, което означава, че отиват може би година във времето. Това е което на мен ми пречи в момента да покажа на варненци, че могат да се случват нещата, но не се оправдавам, стартирали сме тези процеси и смятам, че ще покажем резултат. Добре, чистота на топ 1, топ 2 градска среда, тротуари, топ 3. Осветление. Пак го слагам към градската среда. Топ 3, доходите на хората, привличането на инвестиции, създаването на индустриална зона.
тези мога да ги обединя под една шапка. В момента се така, обмисляме да сформираме дирекция, която да се занимава с инвестициите и да направи нещо като инвестиционен паспорт на Варна, така че да имаме пълната гама от възможности, които общината предлага за инвеститори, както на самите варненски компании, така и на компании от цяла България и чужбина. И разбира се, много срещи с компании, много срещи с посланици на чужди държави, за говоря за чуждите инвестиции, много разговори с бизнеса. Това е което искам да направя, за да, можем да създадем възможности за инвестиции в града. Под индустриална зона какво визираш? Визирам, там има две възможности. Едната е индустриална зона, която е повече в индустриалните производства, но не говоря за завори с комини, а говоря за по-чисти производства, такива каквито имаме текстил, примерно в... може да е текстил, може да са някакви иновативни технологии, които са по-чести. Виждаме в Пловдив колко добре се развива зоната. Виждаме, че в Божурище, в София също се развива. Да, в Шумен, ако ще се развива доста добре, който е съвсем близо. А в Шумен също няма магистрала. Той е да, съпоставимо е с Варна. Така че виждаме индустриални зони, които се развиват. Но община Варна е доста малка по територия. Оказва се, че няма много територии, в които можем да изградим пълноценна индустриална зона. Говоря за примерно няколко стотин или хиляди декари, каквито има сега в момента, гледаме в Аксаково. Друга община е, но в крайна сметка тя ще обслужва и Варна. Хората от Варна ще работят там. Варна може да участва и като дялове в самата зона, така че да искаме да имаме директен дивиденд в тази зона. Така че това е нещо, което обмисляме. А другото е технологичен парк. Там вече концепцията е малко по-различна. По-иновативни компании, там може да са и офис гради, да привлечем компании, които са повече в IT сектора. За такава територия говорим това под моста. Имаме около 100 декара, държавна и общинска. 100 декара територия. Са много. Са доста, да. Да. Само, че пътищата са лоши. Сега в момента може би ще инвестираме да направим инфраструктурата в тези площи, тези пътища, които водят към тази зона. Те са точно под Аспарховия мост. Като каза Аспарховия мост, това нещо ще се оправи ли в твоя мандат? Ами, надявам се. Имахме няколко срещи с Агенция Пътна инфраструктура с АПИ и бяха ме уверили преди месец, че са отделили средства и то доста сериозни, над 100 милиона за рехабилитация пълна на Аспарухове мост. Всички сектори от 1 до 11, мисля, 14. Общо. За втори няма да питам. Не, не питай. Нека сме реалисти. Не питай. Да, това да оправим. Да, за сега сме само на идеи. Има концепция къде да бъде втория мост. Това поне е някакъв напредък, защото скоро и това нямаше. И да бъде, той ще е част от автомагистрала Черно море. И идеята на държавата е да започне от моста. Но кога ще се реализира това нещо? Това е доста скъпо съоръжение, което изисква вече много сериозна намеса на държавата. Както и за, разбира се, за ремонта на Аспарухов мост, тъй като той е държавен. С изключение на пътната настилка, цялата конструкция е държавна собственост. И... трябва да помага и държавата, т.е. Надявам се след тази ротация, която се очаква да се случи или да не се случи, аз не знам вече, да имаме вече установен така, перспектива и хоризонт поне от половин година, за да мога да проведа разговори с министъра на регионалното развитие. Мислиш ли, че ще обърнат внимание, имайки предвид, че не си от партията, която ще управлява? Искрено се надявам. Аз се надявам, че и министри на ППДБ ще продължат да бъдат в министерствата, тъй като има доста успешни министри първите 9 месеца и се надявам, че те ще останат. И най-важно, разбира се, е финансовия министър и на регионалното развитие, защото общините, мен като община, най-вече ме вълнуват тези министри, защото от тях зависят парите ни и проектите ни за инфраструктура. Хемус или Черно море? Коя е по-важната магистрала? Коя е по-важна, не знам, но според мен е по-реалистична е Хемус. Крайна сметка е наполовина или повече реализирана, така че според мен трябва да се фокусираме върху нея. Поне една магистрала да имаме работеща, за да може този град да се отпуши. Варна има нужда да бъде свързан с останалата част на страната и това е което спира неговото развитие. Според мен това, ако се случи, почти нищо друго няма да има значение за това да привлечем инвестиции. Въобще посещаемост, туризма в града ще бъде по съвсем друг начин. Всъщност, вие като общински съвет, можете ли въобще да въздействате на това нещо? Не. Да се забърза тази магистрала. Никакви преки инструменти нямаме. Това, което имаме. Чакайте да... си някой, ако я направи. Ами това, което аз направих, е, ние се събрахме всичките кметове от Североизтока, когато встъпях в длъжност. Събрах всичките кметове от Североизточна България, за да поговорим за общите ни проблеми и това как да ги решиме. Да не сме някаква конкуренция или съревнование, а да кандидатстваме общо по програми, по различни проекти, които касаят целия район и всички, разбира се, излязахме с декларация, че автомагистрала Хемус е много важна за всички нас. И за Добрич, и за Търговище, и за Силистра, и за Шумен, за всички
тези общини в района и отидахме при министъра, заявихме му, че искаме. Разбира се, той каза, че е добре запознат с нашите искания, защото той го иска повече от нас. Аз съм много... От 20 години се говори това направо и повече. Да. Много съм щастлив, че в министерството така ни увериха и видях и по действията им, че те наистина действат в тази посока. Да, забави се проекта, защото знаеш, че имаше там някакви злоупотреби със средства по тази магистрала от предното правителство. Имаше спирания, имаше промяна на трасета, но в момента имам уверението, че върви. Точно 15 секунди прекъсване на разговора с кмета Благомир Коцев да ви напомня, ако харесвате това, да цъкнете един абонамент, да цъкнете една камбанка. Точно така ще мога да ви докарвам и политици от много по-висок световен ранг. Например, мисля да поканя един ден хубав, така Владимир Путин да седне до мен. Но затова, разбира се, първо трябва да събера 200 000 абоната в YouTube. Направете го, цъкнете един абонамент. Ущастливете ме, че да мога да се отварям в махлата, че имам 200 000 сабскрайбера в YouTube. Защото това е нещо изключително голямо за мен. Благодаря. То върви ама до Плевен. А след Плевен още няма проект. Не, по-скоро говоря за отсечката вече след в момента, докъде е магистралата от страта на София. Мисля, че стига до Ябланица. Не, беше вече след Ябланица, беше до Ябланица, но вече върви следващия лот, който ще излъжа докъде беше. Но между Търново и Търговище не се проектира. Ами не знам, там тая отсечка мене ме вълнува да продължи от Търново към Шумен. Към Търговище и оттам към Шумен. Не че не ме вълнува и другата отсечка, разбира се, но говоря като варненец и като човек, който иска да се продължи тази магистрала до Варна. Не съм сигурен от Търново до Русе ли каза? До Търговище. До Търговище имаш предвид, да. Поне по последни мои данни, така в това, което съм чел, там все още няма реализиран проект. В смисъл мисля, че се работи по проекта. Мисля, че се работи по него. Сега или мисля, че проблема беше, че трябваше да се заобиколи там трасето, трябваше да бъде променено. Това забавя процеса, но това не означава, че не се работи по него. Дай Боже, че направо. А добре, да. Казваш обаче Хемус, че е по-реалистична и така нататък. А защо да не е реалистична и тази евентуална морска магистрала, която... Не, съвсем не казвам, че е реалистично, но аз просто правя сравнение с това, знаеки колко време от не да стигнем до тук с Хемус. Колко? 50-60 години? Първата копка 70 и коя беше? 70 и някоя, да. Баща ми май даже участвал. Да, значи какво прави това? 50-те и няколко години. Чавдарче. Да. И така съм доста скептичен към едни нови проекти, като още не сме реализирали старите. Така. Аз предпочитам да завършваме нещата преди да почваме. Новите, но дай Боже, тръгнат едновременно. Много е важно Черноморе. Безспорно това е изключително важно, тъй като освен, че ще свърже черноморските ни градове, ще ни свърже с Истанбул и идеята е да продължи на север и да стигне вече до Молдова и до Украина, в крайна сметка. Добре, хубаво. Дай пък сега да си поговорим и за малко на ниво туризъм, понеже знаем, че предимно народонаселението от столицата избира Южното Черноморие. То е по-популярно. Варненци малко така го духат с извинение. Как може това да се промени? Ами... Освен аз Хемус. Мисля, че то се променя до някаква степен, защото да, Хемус, магистралата е, разбира се, основният фактор за това да привлечем повече туристи към Варна. Аз до някъде се радвам, че Северното Черноморие остана малко по-незастроено, малко по-диво, говоря малко по-насевер от Варна и от Кранево. Което му дава някакви предимства. Доста хора започват да го предпочитат, които бягат от тази навалица, която е по Южното Черноморие и това презастрояване, което се случи там. И смятам, че Северното Черноморие, особено около Варна, си стана малко по-ексклузивно място. Не само, защото съм от Варна, защото го чувам от хора, които са от други части на града, на страната. Но смятам, че за туризма може много да се направи. Разбира се, след магистралата това е... Малко да се промени концепцията на този all-inclusive модел, който се наложи през последните години. Поне... А ние дори не го правим като турците. Поне да го няма правим как така. Да сме като тях. Да. Смятам, че има и качество при нас. Специално в Варна има хотели, които са доста добро качество, но не са толкова много. Като цяло се славим с low-cost дестинация, за съжаление. Но има какво да се направи. Според мен се прави това, че осъзнават, че това строителство мегаломанското с тези големи хотели вече е отживяло. Виждам, че се появяват нови комплекси, нови инвестиции в по-малки такива тип къмпинги, по-модерни,
такива кемпери, места, които се обособяват на север, като къмпинги за хора, които идват с кемпери, защото ходих наскоро с един кемпер и видях какво се случва в Гърция. Така ли ходиш на море? Ами, Гърция с кемпер? Вече го направих и два пъти, единия път за по-дълго и много ми хареса и смятам така да го правя. Ужас! Смяташ, че кмета на Варна, дето живее на морето, избира Гърция. А, не, не, това е много показател. Аз си обичам Варна, сега разбира се. Обичам Варна, ама ходиш в Гърция. Е, ходим в Гърция, защото с приятели от София, те бяха там и отидахме при тях. И все пак да сравня, да ви Аз се смея, ама да, малко ми става и тъжно, защото просто... На север има места, които могат да се развият по начин, по който могат да бъдат доста по-интересни, с ниско строителство, с малко по-диви плажове. Аз много обичам да ходя на Северното Черноморие. Почти не ходя вече на Южното. Той е един такъв по-меланхоличен вайб там. Да, определено. Който не всеки млад човек може да му понесе. Ако си семейен, супер. Ако си с гадже, супер. Ако си на 18 и ти търсиш дискотеки, ще се депресираш. Е, така е, да. Ами, виж, за всеки трябва да има по нещо. Има си зони, в които да си отидат по-младите, друга да е за семейства. Така че аз съм вече семейен, така че може би за това ми харесва повече. Там на времето аз съм ходил по Слънчев бряг, аз съм ходил по партията. Ходили сме навсякъде. Коя ти е любимата дискотека? И въобще каква музика слушаш? Как се забавляваше съвсем доскоро? Слушам различни видове музика. Слушам в свободното си време и когато съм в къщи, слушам предимно, може би, джаз. Слушал съм и дед метал. На времето бях метал. Слушал съм доста такива такава музика, но напоследък, по-скоро, когато хора по заведения, предпочитам заведения, които са или с някаква хаос музика, малко по-лека, не от тези тежките топалки, които сме свикнали да чуваме на Слънчев бряг, да кажем. Е, че то вие и си налагате такава музика в заведението? Е, да, когато се занимавах и те в момента си продължава тая линия, да. Но все пак подбирахме диджей, да, които са с електронна музика, които са имена. Харесва ми такава музика, да. Разбира се, хора на партията, които са с електронна музика. Скоро не съм, не знам дали ще мога да си го позволя скоро, но се надявам, че все от време на време ще може да ми се появи тази възможност. Тук изпитвам абсолютно страхопочитание към твоя избор, имайки предвид, че това е и моя избор за музика. И тук сме в абсолютен така, не симбиоза ми, как беше, не резонанса ми, в абсолютен не баланс. Да. Ох, че ми избяга думата, бе. Синхрон някак. Синхрон, да. Боже мили. Ма гледай, всичко ми дойде, но не е синхрон на езика. Да, всички думи казах, които всички възможни казах, но не е това. Да, защото съм бил сезонен работник в Ибиса и 4 години там си изкарах. Да. Аз бях 2004-та там, доста отдавно. Ходихме в Пача, там беше брутално. Много яка партията, да. Между другото, 2019-та ходих на този фестивал Tomorrowland, който за първи път се правеше зимно време. Беше в един курорт във Франция и много ми хареса, много се скефих, защото отидах да карам сноуборд и исках да ходя някъде в Алпите, защото никой не бях ходил. И гледам, че Tomorrowland за първи път се прави в Alpe d'Huez, се казва, един курорт във Франция. И вика, че готина комбинация, отиваш на парти, отиваш на този фестивал и в същото време си караш сноуборд през деня и вечер може да си на някаква огромна сцена, която е на открито. И отидах. Отидахме с една компания, някои приятели. И през деня много ми хареса, защото спортуваш, караш сноуборд, спираш на някакви заведения и някакви дневни партита, които са с най-известните топ диджеи в света. Брутално. Вали сняг, ти си с цялата сноуборд или ски екипировка, слизаш от лифта и невероятна музика. После продължаваш, отиваш на някаква друга сцена, друг известен диджей, вечерта в 6 часа, някъде 7 започваше голямата сцена, 50 метрова с невероятни ефекти. Арман Ван Бюрен, Афро Джак, огромни имена. Той ти си падаш в комерциалния хаос, като мен имам чувство. Да, всякакъв такъв хаос мога да слушам, зависи сега. Най-тежкият, нали, който е вече прекалено минимал, може би не ми е чак толкова любим, но беше страхотно, защото даже си спомням, едната вечер отивам и моите приятели отидаха някъде другаде, а пък имаше някакъв диджей, който исках да чуя и отидах сам просто за половин час да го слушам и валеше доста сняг. И тълпа от всякъде много хора, няколко сцени и аз заставам на най-голямата сцена и мисля, че Армавен Бюрен беше тогава. И аз седя и снимам и стоя на едно място и не помръдвам. И вали сняг и с малко някой отзаде ми побутва и ми прави така на шапката отгоре и ми пада такава купчинка сняг, нали, като се натрупал на главата, аз даже не съм разбрал.
толкова бях такъв, нали, зяпнал и впечатлен. Ти на парти с какво така изкарваш до края на събитието? Вода, с биричка. Без кофеини, без енергии? Не, не съм било. За други неща няма и да питам, ти няма и да ми кажеш. Не, нямах нужда от това. Знаеш ли кое е по-яко от зимен Tomorrowland? Кое? Летен Tomorrowland. Е, да, там вече се представям какво е. Аз пък преди 2 години ходих там, бях като... В Белгия той, дали? В Белгия, да, в Булмграда, който е близо до Антверпен. Бях доброволец да чистя бокуците между Dreamville, между палатките. Палатките. Те хората ми се кефиха, буквално ми се кланяха. Да. Благодарим ви, че се грижите за нас тук, за нашата чистота, не знам си какво. Беше добро съчетание. Предполагам, Snowboard и Tomorrowland е по-газарско от чистене на буклуци и Tomorrowland. Но и чистенето на буклуци, поне е полезно пък. Да. Ако направим един фестивал във Варна, нещо като Tomorrowland, ще дойдеш да изчистиш малко града. Човек, с удоволствие. Я ще дойда с тебе, побещавам. С удоволствие. Чак до Максуда ще стигна, ще оближа абсолютно всички кофи и казани там. Защото аз бях на косъм скоро да го направим, имаше една така временна криза с буклука във Варна, не знам, може би е стигнало и до теб. Имаше фирмата, която почиства, имаше временен проблем с техниката си и града се беше позасипал с буклук, признавам, беше много неприятно. Наскоро, да, някаква новина бях. Преди 2 седмици някъде. А, не, чакай, четох за един проблем с паяци. Оправихте ли го този проблем? Друг, да, този го оправихме. Паяците бяха в неисправност вече колко седмици, като поехме. И няма кой да вдига колите за неправилно паркиране. 2 яки момчета от Възраждане от Владислава, да. Защо не взехте да си ги пренасят? Колко коли ще дигнат? Тия големите джипове трудно се дигат. Но с буклука беше криза и аз излязах и лично бях на косъм да почна да чистя. Да, буквално, като вижда копите. Слава Богу, се справихме за няколко дни. С колко паяка разполага Варненска община? В момента мисля, че са 2 работещи паяка. Не е ли това много малко? Не, в момента се справят. Понеже зоната са бързи, е не малко. Да. 2 или 3, може би ще изложа, ако кажа. Но... не, справят се 2 или 3. Няма чак толкова нарушители. Те всъщност паяците дигат колите чак в края на деня, когато вече са заскобени и са стояли няколко часа и чак тогава. Тоест, те нямат нужда веднага. Първо е скобата, вярно. Или са спрели на неправилно място, т.е. ако не е обозначено за паркиране. Кога ще пускате синята зона, която е след улица Пирин? Зелена. Те ще бъде зелена, всъщност, да. Силите остава тази, а пък се разширява с зелена зона. Ами, в момента правят тези улични ремонти, които бяха тръгнали по времето на предишния кмет. Те са финансирани с заем, който в момента ние приключваме тези ремонти. Има доста упреци за това как те се правят. За съжаление, проектите са доста некачествени. Тоест, в момента ние виждаме, примерно, паркоместа, които са разчертани и се правят в градинки, което дразни хората и мен също ме дразни, но проектът е такъв. Ако ние в момента спрем проекта и трябва да го променим, ако въобще е възможно той да бъде променен, за да се създаде нужния брой паркоместа, трябва да загубим доста време и скоро няма да въведем тази зона. Тоест, промяната в проектите означава промяна на така, доста загубено време и може би много загубени паркоместа, тъй като ни няма къде да ги създадем тези паркоместа. Кога планирате да я пуснете? До няколко месеца казват ми, че до края на април трябва да са готови. Ай, устискайте малко за след Великден. Но аз не бързам, да. Защото и самите граждани не са така много въодушевени от въвеждането на зелената зона. Нали, тя ще е полезна, защото ще въведе някакъв ред в паркирането на зоните. Ще даде някакво спокойствие и регулация на тези пространства около блоковите, които в момента буквално се спира в градинките. Аз живея в Чайка. Той доскоро живея в Чайка и знам какво е да не можеш да си намериш място и да трябва да паркираш на всяко възможно място, което се освободи пред очите ти. Кой квартал не е така? Почти всеки е така, да. Но когато стане зона, смятам, че ще изтласка поне тези автомобили, които не са наживущи. Но разбира се, това трябва да е свързано и с условия за паркиране. И затова моята така друга голяма цел, която не казах по-рано, ти ме пита за най-важните неща, които искам да постигна, за паркинги, паркингите. Да, буферни паркинги, които да са на ключови места в града, от които лесно можеш да стигнеш до централната част и до определени точки. Т.е. те трябва да са достатъчно близко до града и достатъчно далеко, за да не влизат колите в самата централна част. Така че гледаме районите около спортна зала, Чайка, по-широк център, където има възможност да се направят такива паркинги. Казах спортна зала, защото там има проект в момента, който ръководството на самата спортна зала, което е предприятие, то е общинско, но е търговско предприятие, т.е. под
общинския съвет, но вече има готов проект за реализация на голям паркинг там, подземен, на три етажа. Подземен, хубаво, ами надземен, защото съм виждал толкова големи градове с огромни паркинги нагоре. Така. Много по-евтино е да се правят надземни паркинги, безспорно, но надземните паркинги взимат пространство от градската среда, което много хора дразни. То е пак строителство. Това са няколко етажни паркинги и има места, на които не е подходящо да се правят. Има такива, на които е подходящо. Спортна зала не е, защото това е точно пред морско училище, което е блема на града. А и отдолу да разкопаете един вид? Да. Такъв е проекта, около 350. Това е много голям паркинг. Да. Не е малък, не е от най-големите. Аз смятам, че няма да се усети чак толкова много ползата от него, за съжаление. Смятам, че трябва да има поне още 2-3 такива. Но да, не е малък паркинг. Би решил до някаква степен, но е доста удобен, защото има автобусни спирки, които бързо стигат до съвсем централната част на града, до Севастопол. Да, и можем да кажем, че окончателно битката за без коли в морската, ти си я спечелил, щом си кмет в момента. Няма да видим возила, които да си предашат по главната алея. Всичко, което зависи от мен, аз ще го направя, което, разбира се, е законосъобразно. Това, което имам като концепция, пак това. Създаване на буферен паркинг, защото това е било и концепцията през 80-те години, когато морската е разширявана на север. Сега в момента правим всичко възможно да създадем един паркинг около локациите, където е бил. Той съществува в момента, но е малък. Има възможност той да бъде малко разширен и да се спрат вече колите тотално да влизат вътре, когато има тези условия. Но хората без условия няма как да ги ограничаваш, защото те в момента на близо километър нямат никъде възможност да си паркират колата. Тоест спортна зала плюс акациите може да бъде едно удобно място за паркиране, след което да се спрат колите поне в частта до Делфинариума. А оттам нататък на всички живущи, които са в сградите, вече ще търсим начин да или да ги обезпечим с друг периферен паркинг, или с някакви много стриктни пропуски, които да са само единствено за тях. Защото, знаете, знаеш много жалби в съда. Аз също съм обвиняван за това, но аз това беше през 2013 и отдавна вече спрях да бъда активен по тая линия, да жаля, но в крайна сметка решението, което предния кмет беше измислил, беше абсурдно. Нали? То не беше приложимо въобще нито по закон. След като имаше и други решения, като периферни буферни паркинги. Ако той беше започнал тогава, в момента проблема нямаше да съществува. И щяхме да имаме инфраструктура, която на всичкото отгоре по него време се застроиха парцели, които трябваше да бъдат отредени за паркинги. С жилищни сгради. Жилищни сгради. Доколкото знам, се печели много повече от разрешителни за жилищни сгради, отколкото за паркинги, и затова правят повече жилищни сгради. Ами то не е от разрешителите, просто самите инвеститори не намират икономически смисъл в това да строят паркинги. За сега. Може би, когато понеже стане, да, доходът там е малко по-дългосрочен, доколкото знам. Еми, да, разбира се, паркинга трябва да го експлоатираш дълго време, за да си възвърнеш инвестицията, докато при една продажба на жилище ти си връщаш инвестицията веднага след продажбата. За 2 години си оправен деца. Докато построиш и вече си продал. Докато паркинга трябва да го избиваш сигурно 10, 15, 20 години. Да. Ами, не са никак малко проблемите. Затова общината е тази, която трябва да създаде тези предпоставки, да се намерят възможности за решение на тези проблеми. Няма как частния инвеститор да намери така смисъл в това да инвестира в нещо, което не ми носи достатъчно печалба. Преди малко се разсмях, докато ти говореше, не защото ти си смешен, а защото се сетих за уникалните велоалеи по 8 Приморски. Нали, хората от Варна могат да си ги визуализират как това са едни между 25 и 30 сантиметра, по които, нали, един велосипедист трябва да мине поне по очертанията на велоалеята. Това има ли някакъв начин да се подобри въобще? Как виждаш развитието на града в посока на велосипедния транспорт? Да, със сигурност велоалеите са нещо, което алтернатива на всеки друг транспорт и трябва да заложим повече мисъл в тая посока. А като казвам мисъл, не случайно казвам мисъл, защото много от проектите не са добре замислени. Често виждаме проекти, които заобикалят дървета, свършват в подлез, нали, нещо, което... Точно така беше с тази. Наистина... Това е за меме странички като цяло материал това. Абсурдно е. Много от проектите, които са правени в общината преди нас, са правени малко проформа. Никой не е отишъл на място да се запознае с това какъв е проекта, дали там, където си направил велоалея, няма огромно 100-годишно дърво, примерно. Ето, наскоро имахме такъв случай, проект, който минава точно покрай голямо дърво и ме питат сега, режем дървото или правиме някаква чупка на велоалеята. И аз нямам правилен отговор на това нещо. И двете неща не са окей.
Ако проектанта беше видял това нещо на място, когато е проектирал и знаеше, че това, че ситуацията е такава, той щеше да направи нещо друго. Щеше да премести велолета на съвсем друго място. Но в момента ние не можем да го направим, защото изместването на проекта означава канцелиране на целия проект. И започваме от начало, той е финансиран по европейска програма и на хиляди неща, които ще бъдат загубени, нали, като възможности. Така че много трудни решения имаме с това, с това наследство, което имаме, но в крайна сметка се съобразяваме и взимаме някакви решения. Ти докато си на креслото кмет на Варна, така чисто вътрешният ти монолог, навява ли те на някакво съревнование с други български градове? И какво си казваш? Примерно, ей, сега искам да станем по-уредени от Бургас или по-интересни от Пловдив. Какво ти е вътре? Разбира се. Много, много обидно за варненци последните години да бъдат винаги сравнявани и така, как да кажа, винаги да се демонстрира, че с няколко гърди напред от други градове. Да не казвам кои, хайде, да. Но смятам, че Варна си има своя огромен потенциал и на мене ми се дава тая възможност да се опитам да покажа, че ние можем да ги догоним и да ги задминем. И това ми е така доста мотивиращ елемент в цялото кметуване до тук, че искам да догоня градовете и да бъдем наистина най-добрия град. Добре, кажи ми, коя черта на София искаш във Варна, коя особеност или така положителна посока на Пловдив искаш във Варна и на Бургас? Мале, какви разследващи журналистически въпроси задавам. Честно, дори те не са ми ги задавали. Направо се препоти тук. Не, против. Просто ме замисляш, защото така, от тая перспектива не го бях гледал, наистина, кое точно, от кой град. От Бургас искам така по-уредената морска градина, защото в Бургас морската... Защото скоро мисля да отида да го посетя града, защото много го хвалят и искам да видя аджиба какво толкова се става. Ти пак си едно в Судан живееш, не си ли бил в Бургас? Минавам оттам, обаче признавам, че не съм се разхождал много без пола така и с морската градина. Примерно отдавна не съм ходил, преди 7-8 години последно бях. Искам да видя морската им градина как е уредена, искам да видя какви паркинги са направили, искам да видя някакви елементи от градската среда, които можем да... Виж спирките. Спирките да кажем, са изключително комфортни, големи. Да. Аз съм очарован от спирките на Бургас и правя абсолютен комплимент на кмета на града, независимо от партийната му принадлежност, защото за мен... Не, наистина... това няма значение. Аз наскоро си говорих с него, се видяхме в едно събиране на Сдружението на общините и си така казахме, че е хубаво да се видим, да обменим някакви общи идеи за двата града, така свързани в най-общ план за Черноморието, но и да видим някои такива... Аз лично бих почерпил опит от там, защото кмета там е от много години, Митко Николов, и те в крайна сметка си се справя почти, добре. Да, да, почти като активност в Северна Корея, като да, Ким Чен Ун. Да. 90% от почти. Тук става въпрос... Да, разбира се, има някакво значение, защото важно е каква подкрепа имаш от централната власт и какви средства се налият в твоя град. Да, това е изключително важно, но е важно и самия кмет като управител на града да знае как да харчи тези средства, да ги харчи умно, да ги харчи в правилните така, сектори, така че да се усетят от хората и да са умно похарчени пари. И това явно се случва там, докато във Варна това нещо не се видя. Партиите са едни и същи, да. Кметовете са различни. Знаеш за капана в Пловдив, възможно ли нещо подобно да се случи с гръцката махала? Много ми се иска, но ситуацията е по-различна. Капана в Пловдив е започнат малко по-начисто като квартал, защото там е бил един доста изоставен квартал с много малко жилищни и живущи, които са били в този квартал, докато при нас в така наречения Таляна, който се опитваме в момента да развием, имам доста жилищни сгради, много хора живеят там, има доста сгради, които са обитаеми и трудно можем да ги трансформираме бързо в това, което виждаме в капана, като малки заведения, приятни, уютни, с по-концептуални така визии. Но все пак ще работим по въпроса. Там е важно да се появят повече пешеходни зони, да се спре малко трафика на коли, за да може да се обособят тези зони като по-търговски улици и вече оттам нататък да бъдат един притегателен център за малкия бизнес, който да дойде там и да направи това, което виждаме в капана. Малки, уютни, семейни заведения, артисти, ателиета, всичко това, което трябва да се. Галерии. Появяват се. Онзи ден бяхме откриването на една нова галерия, която беше изключително приятна. Да, понеже така времето ми поприключва, трябва да хващаш полет за Варна все пак. Да. Последен въпрос, изключително важен, много ми е на сърце, много ми е болно с
тази руина, която стои в квартал Почивка, паметника на българо-съветската дружба. Може ли това нещо да се така оформи като нещо различно от това, което е в момента? Защото знаеш и мнението ми, предполагам, за съветските паметници у нас, те просто създават едно съвсем друго послание на населението. Да не говорим, че 90% от тях не се използват по никакъв начин. Да. Не може ли, примерно, това да стане нещо супер газарско, като някакъв център вътре, и аз не мога да си го определя? Разбира се, че може. Всичко може, стига да има воля за това и най-вече да има подкрепа. Ти как го виждаш този паметник? Защото той така си стои, той е опасен. Той се руши. Аз знаеш колко много хора спортуват на стълбите на паметник. Аз лично до преди 2 години хорих често там. Сега нямам толкова време, но това е място за спорт. Хората го ползват. Този целият парк, който е така наречения жеравен хълм, макар и да се застрои, за с мое съжаление, с големи сгради в една част от него, все пак се съществува като парк. И там той може да се облагороди и тези стълби да се оправят и паметника също да има някаква функция или друга символика. Съгласен съм, че това може да стане и трябва да стане. Чувал съм идеи на мои приятели, които се казват, че може да стане с някаква друга симфоника. Примерно паметник на Кирил и Методий, какъвто няма в целия град. Във Варна няма паметник на Кирил и Методий, примерно. Може да се направи нещо, което е свързано повече с спорта, тъй като всички спортуващи там биха се радвали да има нещо като стена за скално катерене, например. Впрочем и Бузулджа, и тя може да има страхотна функционалност, ако по някакъв начин просто се намери един кадърен човек, който да раздвижи целия проект. Аз съм убеден, че това ще разбуни много духовете във Варна, по разбираеми причини, така както стана и с паметника в на съветската армия в София. Разбира се, това е въпрос на решение, което трябва да се базира на някакъв обществен консенсус. Или дори да липса консенсус, поне да има достатъчно голяма енергия и от маса хора, които са съгласни. То ясно е, че ти ще търсиш консенсус и Общинският съвет ще търси консенсус, за да удовлетвори искането от варненци и така нататък. Въпросът е твоята лична позиция като гражданин каква е? Това място, има ли място в града? Аз смятам, че не трябва да е това, което е в момента и че то в момента пустее и се руши и трябва да му се намери правилната функция. И тя не е това, което е то в момента като символик. Да. В твоя мандат ли го виждаш това или... Зависи. Не зная. Не зная дали тази тема ще бъде... Май не ти е то приоритет това нещо. Ами... Кажи си, признай си честно. Не ми е то приоритет по обективни причини. И те са, че наистина варненци, ако тръгнем в момента да мислим по тая тема, ще кажат, чакайте, това ли ви е най-важното. И аз виждам и настроенията в града. И като кмет, първо трябва да реша няколко други по-наболени проблеми, битовите, преди да почна и това. Прав си за това. Но не казвам, че това трябва да го забравяме, разбира се, но просто искам да покажа наистина мисъл за хората, а не веднага да се хвърлям на тези символики. Може би, ако аз стана кмет, аз се хвърля. Макар, че разбирам защо е важно. Много добре разбирам защо е важно. Защото тук говорим за памет. Да, но това трябва да става наистина в София имаше тези предпоставки да се случи. Просто варненци, още не съм сигурен, знаеш, Варна е по-различен град и малко така с по-други настроения или поне болшинството, не болшинството, извинявай, не знам болшинството, не бих казал, че са така настроени, но много голяма част от населението ни ще имат отпор. И това трябва да се говори. Според мен ти го правиш. Да. И това според мен трябва дълго време да се наслагва, защото знаеш, че поколенията ни в момента са доста обременени от новата ни история. Човече, замоча, се е говорило години наред, за да се достигне до това. Това, което дори в момента не е прогрес. Те какво направиха? Изрязаха някакви бюстове и то у вас си стои. Така е. Ми дай му някаква функционалност. Така е. Само изнервиха Възраждане в Столичния общински съвет. Така е, само ги изнервиха, но на тях малко им трябва да се изнервят. И те палят бързо. Палят бързо и мисля, че не трябва много да им се връзва. Благо, много ти благодаря. Последни думи за канала Чефа, ако искаш да кажеш. Да, много ти благодаря, Чефа. Това беше много готин и откровен разговор, какъвто рядко ми се полага да имам с медиите, като кмет. Обикновено говорим по само много сериозни теми. И тук заседнахме много такива, но ги заседнахме по един много готин. Брат, ти си ходил на Tomorrowland. Си тотално в моя отбор, те да знам. Да, и аз много се радвам, защото твой канал го гледат хора, с които аз много се радвам да общувам. Най-вече с хора, които са по-млади, а те са бъдещето. Искам да ги запазя във Варна и много се радвам, че ти имаш този канал, защото знам какви хора го гледат и знам, че много вдъхновяваш хората. И много се надявам и аз да успея да
успея да ги накарам тия хората да остават в този град. С резултати, разбира се. Не само с приказки, което е било до сега. Наистина да покажем, че хората могат да живеят добре там. И младите хора да остават, да имат готина работа, да имат добър социален живот, да имат така, хубави заведения, както казахме. Да имаме един малък Tomorrowland, да имаме във Варна. Айде. И разбира се и други фестивали. На трета защото буна. Културната сцена във Варна е, не казвам, че е бедна, тя не е бедна, но може много да се надгради. Варна все пак си е столица и тя е морска столица заради и културния си живот, не само заради това, че е голям морски град. Абсолютно си прав, Благо. Аз най-откровено ще ти кажа като варанец в кръвта, ще следя изкъсо нещата и със сигурност ще поканя отново за един хубав приятелски отчет, нали? Много се радвам. Време. Да има. Ама може да, кажем, да не е толкова спос... приятелски, пък ако станат някакви баки, ще почнат да обвиняваме. Ще ме обвиняваш. Нямам от всичко по-много. Да, да. Много ти благодаря. Да, мерси, че. Скъпи приятели, това беше епизода с Благо Коцев, кмет на Варна. Ако харесвате това, което правим, може да се абонирате за моя канал с камбанка, за да може моите видеа винаги да ви излизат. И не забравяйте, че това, което стига до вас, стига благодарение на моите усилия, на моя екип, аз и моя монтажист, разбира се и на нашето инвестирано време. Ако искате да помогнете това, което виждате, може да дадете един YouTube Thanks с бутона, до лайк бутона, също разбира се и да дарите нещо в PayPal, както в Revolut, така и да влезете в Клуб Лъв, нашата затворена група, в която разбира се са моите най-близки хора, които ме подкрепят и без който този канал ще бъде невъзможен. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Смисъл има. Чао!